Случва ли ти се много да искаш да направиш нещо, но някак си времето си минава и ти така и не правиш нищо, за да може то да се случи? Или пък когато имаш задача, винаги да я свършваш в последния момент. Казвам се Тоня и съм психолог. И в следващите минути искам да поговоря за тенденцията ни да отлагаме важните неща. Започваме с темата. Отлагането може да засегне всяка сфера от живота ти, както личните ти взаимоотношения, така и професионалното ти развитие, здравето ти и като цяло начина, по който организираш ежедневието си. Как се случва това на практика? Ето любимият ми пример. В нощта на Нова година много от нас си дават обещания. Те могат да звучат така. Тази година спирам да пуша. Тази година ще се храня здравословно. Тази година ще спортувам. Тази година ще си отделям повече време за себе си, за почивка, да се виждам с приятелите си, да съм сред природата, да пътувам. Тази година ще изкарам шофьорски курс. Тази година ще си намеря нова работа, защото старата не ми харесва. И сега превъртаме календара една година напред и отново е новогодишната нощ. И ние отново си даваме същите обещания. Какво се е случило през тази година? Нашите желания, намерения може да са стояли някъде на заден фон и от време на време да сме се сещали за тях. Също така може постоянно да сме мислили за тях, но не сме направили нищо по въпроса. Може да е имало някакви моменти, в които ни е обземал силен ентусиазъм. Планирали сме, някакви идеи са били в главата ни, правили сме първите стъпки и изведнъж този ентусиазъм е изчезвал. Има и един бонус. Споделяме с някого, някой близък, и той ни казва: ти това искаш да го направиш от много време. Ако толкова много искаш да го направиш, вече ще си го направил. Май не ти е приоритет. Май те мързи. И в нас в този момент се поражда съпротива. Не, искам го наистина. Просто в момента и започваме да си търсим причини. Могат да звучат така. Жена ми, мъжът ми, децата, работата, университета, този проект или само да получа повишение, завърша, само да дойде лятото, само да се пенсионирам. Какво следва? Намерили сме си причини, успокоили сме се временно, до следващия момент, в който желанието отново се надигне в нас. И се връщаме в точка 0 и целият този процес се повтаря отново и отново. И в крайна сметка какво се случва? Имаме много силен вътрешен конфликт. Как може да си помогнем, за да го разрешим и да се почувстваме по-добре, по-удовлетворени, по-щастливи? Предлагам да започнем с 3 въпроса. Първият е нашата отправна точка и изисква много честен отговор. Така че останете за малко сами със себе си и се опитайте да намерите отговор на следния въпрос. Искам ли го наистина? Важно ли е? Ще ми донесе ли радост? Ще ми донесе ли удовлетворение? Ще ми донесе ли смисъл? Защо е важно за мен? Ако тук отговорите са да, следват други 2 въпроса, на които ще търсим отговори до края на видеото. Единият от тях е: мързи ли ме наистина? Или зад това, или по-скоро под него, се крие нещо друго.
И другият въпрос е, наистина ли не ми е приоритет? Наистина ли нещата, които правя, са по-важни? До тук имаме отправна точка. Знаем, че отлагаме неща, които реално са важни за нас. Следва да потърсим отговор на въпроса защо. За целта на търсенето ни малко теория от науката психология. Нашата психика е цялата съвкупност от мисли, чувства, емоции, убеждения, представи, опита ни, начина по който решаваме проблеми, всичко, което изгражда нашата идентичност, нашата личност, всичко, което ни прави различни от другите. Психиката ни има различни функции, една от които е да ни пази. Как ни пази? От една страна ни помага да поддържаме позитивна представа за нас самите, нашият имидж, всичко, което влагаме в смисъла на аз съм добър човек. И обикновено аз съм мързелив не влиза в списъка с добродетели. От друга страна, психиката ни опитва да ни предпази от болка. Тази болка може да е съвсем физическа, като например шуменски леопард, бягай, но може и да е свързана с преживяването на болезнени емоции. Психиката ни изгражда у нас модели на поведение, с които да ни пази. Това са така наречените защитни механизми. Самосаботирането е един такъв механизъм, а отлагането е градивен елемент на самосаботирането. Следователно може да направим извода, че отлагането е механизъм, средство на психиката ни да ни предпази. От какво? От една страна да разрушим имиджа си, представата си за себе си като добри хора, аз съм мързелив, и от друга страна да ни предпази от преживяването на болезнени емоции, каквито са срамът, вината и страха. Сега ще дам един пример. Ето един пример как психиката ни пази. Представи си, че много искаш да изкараш шофьорски курс, да вземеш книжка, да си вземеш кола и да си абсолютно свободен, да се придвижиш от точка А до точка Б, без да се съобразяваш нито с някакъв неудобен транспорт, нито с време. Просто си свободен да пътуваш, да си вършиш задачките или пък просто да отидеш на екскурзия. Нови преживявания, нови места, нови хора. Тази мисъл е супер вълнуваща. И започваш да планираш, дори започваш да планираш първата си екскурзия. И изведнъж в теб се прокарва някакво съмнение. Някаква мисъл от рода на ами ако не се справя, ако нямам достатъчно добри рефлекси или пък не мога да преценявам добре обстановката на пътя, как ще се науча да паркирам? Ами ако не мога да си взема листовките, какво ще кажат хората? И в този момент психиката засича опасност. Развява един голям червен флаг и превключва в режим защита. Именно този защитен механизъм използва самосаботиране. За целта се появява вътрешния критик, който трябва да ни предпази от нараняване, като ни нарани. Make it make sense. Всъщност, логиката е проста. По-добре да ме заболи сега, отколкото да ме заболи после, защото после ще ме боли повече заради разочарованието от провала. И вътрешният критик продължава, няма да се справиш, не си достатъчно добър, виж другите колко добре се оправят, на тебе никога не ти се е получавало. Не става от теб шофьор и всякакви такива неща, които могат да достигнат много-много грозни крайности. В
края на този вътрешен монолог и увереността и самочувствието ти за толкова сринати, в толкова ниска точка, че гарантирам до следващия път, в който си помислиш за шофьорска книжка, ще мине доста дълго време. И в този момент психиката се успокоява. Опасността е предотвратена, евентуалният грандиозен провал е отложен за неопределено време и живота продължава. Този пример ни учи на нещо. Ние сами спираме възможността си да учим, да се развиваме, да придобиваме нови умения и това е цената да се предпазим от потенциален провал. Това окей ли е? Ако и ти смяташ, че не е, значи е време за някаква промяна. Накрая на видеото ще предложа 3 стъпки, които могат да ти помогнат в тази посока. Но преди това има още един важен въпрос, за който искам да говоря. Следва, може би, най-важната част от това видео до този момент. Аз лично вярвам, че когато има някакъв проблем, за разрешаването му е много важно да разберем какво го е породило, каква е причината, какъв е корена на проблема. Също така смятам, че за да бъде спечелена една битка, тя трябва да се води на светло. А в случая, за да извадим на светло, трябва да си отговорим на много важен въпрос. Защо психиката ни се опитва да ни брани толкова яростно всеки път, когато се опитваме да направим нещо ново? Например, да си вземем шофьорския изпит. Или всеки път, когато се опитаме да покажем в какво сме добри, какво обичаме да правим, на какво сме способни. Например, рисуваме и искаме да покажем картините си, да си направим изложба. Може би за тези, които не се страхуват да си признаят, отговорът е много прост. Защото се страхуваме, че не сме достатъчно добри и няма да се справим. Но защо? Защо на едни се случва, а на други не? Науката психология е намерила много пряка връзка между това как функционираме като възрастни и какъв е бил нашият опит в ранното ни детство, когато сме били деца. Тогава, от една страна, сме били напълно беззащитни, уязвими и сме разчитали за оцеляването си изцяло на възрастните. Тези, които се грижат за нас, родителите ни. Тогава всяко едно браво е означавало обичам те и ще се грижа за теб. Съответно, когато не е имало браво, посланието е било точно обратното, че ще бъдем изоставени, няма да ни обичат и няма да се грижат за нас. От друга страна, тогава не сме имали абсолютно никакъв опит и никакви знания. Всичко, което възрастните са ни казвали, е било приемано за абсолютната истина, чиста монета. Това е и причината, когато сме на 3-4 години, да си представяме как Щъркел носи кошница с бебе или белобрат старец в червен костюм, да си паркира шейната на покрива и да влезе през комина с чувал. Сега ще попътуваме малко назад във времето. Опитай се да си спомниш първия път, в който си опитал да направиш нещо ново за теб. Например, да си завържиш обувките, да се храниш с нож и вилица или пък да нарисуваш първата си картина. Каква е била реакцията на възрастните за този твой опит? Вариант 1. Браво! Много добре се справяш. Искаш ли да ти покажа как да го направиш малко по-добре? Сега опитай сам. Колкото повече опитваш, толкова по-добър ще станеш. И вариант 2. Каква е тая мацаница сега?
Виж как грозно са се смесили боите. Ти виждал ли си червен слон? Да, аз занарисувам носа, защото ти го правиш много грозно. Вярно е, че тези два варианта са крайни и между тях има много други, но така по-добре ще илюстрираме посланията, които получаваме от възрастните. В първия случай посланието е: справяш се, можеш, до теб съм и ще ти покажа как да се справиш по-добре, но колкото повече опитваш, толкова по-добър ще станеш. Във втория случай посланието е: не се справяш, не можеш, винаги ще има по-добре от теб и по-добре изобщо да не опитваш. Вярно е, че има и доста други фактори, които влияят, като характер, темперамент. Има хора, които колкото повече чуват не можеш, толкова повече искат да опровергаят това не можеш. Но в най-общия случай излагането на постоянна, продължителна критика в детството води до затвърждаване на убеждението, че не можем да се справим, че не сме достатъчно добри. Следващия път, когато чуеш някой познат да казва, че иска да шофира, и след една седмица го видиш в учебен автомобил, а след няколко месеца го видиш как кара собствената си кола, а ти в това време вече отлагаш няколко години, или пък някой твой колега използва целият срок, който има за да направи един проект, обмисля, планира, коригира и накрая е доволен от работата си, а ти го правиш в последния момент и не си доволен, защото знаеш дълбоко в себе си, че можеш да се справиш много по-добре. Тогава може би ще стигнеш до извода, че сте имали много различно детство. Добрата новина е, че това не е присъда за цял живот. Напълно способен си да промениш този модел, но за целта трябва да направиш няколко неща. Първото е да приемеш, че детството ти, опитът ти са такива каквито са и това има последствия. Но вместо да влизаш в ролята на жертва, може да благодариш на психиката си, че те е пазила от неща, с които тогава не си можел да се справиш. Също така може да си дадеш отношението, което тогава не си получил, а си имал нужда. Може да си дадеш подкрепа, кураж, вместо постоянна критика и обвинения. И много важно, може да поемеш отговорност като зрял възрастен човек, който може да понесе както критиката, така и неуспехите. В името на това да си дадеш свобода, да учиш, да се развиваш и с това да станеш по-щастлив и по-удовлетворен. Как? Следва да видим. Време е за практическата част на това видео. Сега ще предложа 3 стъпки, които ако бъдат следвани, могат да те приближат до целта, да спреш да отлагаш. Ще изисква време, ще изисква съзнателни усилия от твоя страна и ще изисква да опитваш. Понякога опитите ти ще са успешни, понякога не толкова, но е важно да продължаваш да опитваш. Важно е също така да не се изоставяш, да се подкрепяш, да се окуражаваш и да бъдеш търпелив със себе си. Започваме с първата стъпка. Първата стъпка изисква един много честен разговор с теб самия. Затова отдели си време, дай си пространство и си осигури една спокойна и безопасна среда. Нужно е да попътуваш назад във времето, точно това, за което говорих и преди малко. До първите си спомени как правиш нещо ново и може би до първата критика, която си получил. Предупреждавам, че това преживяване може да бъде много болезнено, затова ако имаш нужда от помощ,
не се колебай да потърсиш специалист. Психиката ти със сигурност ще се съпротивлява. До сега тя е изтласквала, потискала всички тези спомени, както и емоциите, които си преживявал тогава. Сега просто назови тези емоции. Опитай се да си спомниш какво си преживял тогава. Дали е било вина заради нещо, което си направил или не си направил. Като например, ако бях учил малко повече за това контролно, щях да имам по-висока оценка и нямаше да ми се карат. Или пък е било срам заради нещо, което си вярвал, че си или не си. Например, аз съм ужасен спортист, не мога да играя баскетбол, не мога да хвърля топката, защото съм 1,50 м. Или пък е страх. Най-вече от това, че някой ще ни разобличи, ще разбере, че не сме достатъчно добри. И това ще ни донесе още срам, още вина и ще се почувстваме унизени. Опитай да назовеш тези емоции. А сега си представи, че стоиш до едно дете. Може да е твоето собствено, ако имаш деца. Но още по-добре да си представиш себе си в същата тази ситуация. Когато аз имам нужда да работя с вътрешното си дете, заради някакъв конфликт, който е възникнал тогава, обичам да вземам една моя детска снимка. Така мога да застана до това дете и да си поговоря с него. Или да си помълча. Просто да бъда до него, да разбера какво чувства и да му дам това, от което е имало нужда тогава. Представи си го в същата ситуация. Какво искаш да направиш? Какво искаш да му кажеш? Дали това ще е критика и обвинения? Съмнявам се. Това дете не е можело да се справи с тези емоции. Никой не му е показал как. Това дете също не е знаело, че грешките са съвсем нормална част от човешкия живот. От тях се учим. Но ти вече знаеш това. И е време да поемеш отговорността да бъдеш родителя, който не си имал. Време е да кажеш на това дете, че е обичано, независимо дали успява или греши. Да му дадеш тази сигурност. От теб зависи то да разбере, че средата е безопасна и че може да се справя, може и да греши. А грешките няма да означават изоставяне и отхвърляне. До сега говорих за децата, които са били постоянно критикувани. А какво се случва с тези деца, които са били постоянно хвалени? Те винаги са били успешни, имали са високи резултати в училище, извън него, в спорта, били са усърдни, трудолюбиви и много рядко са правили грешки. Тези деца са били повод за гордост на родителите си. Тази гордост много често е белег на нарцистични черти у родителя. Той си представя ситуацията така. Това дете се справя, то е мое, част от мен, следователно този успех е мой. Тези деца много често също се превръщат във възрастни, които отлагат, защото страхът от провала и от това да не оправдаят очакванията на околните е също много голям. Посланието, което са възприели като деца, е било: обичам те и се грижа за теб, защото си добър и успешен. Много често, като възрастни, тези деца преживяват емоционален срив
всеки път, когато направят някаква по-голяма грешка в живота си. За тях успехът е разменна монета за любов и внимание. Проблемът очевидно е същия, затова предлагам и същото решение. Възрастните, които са били вечно хвалени, имат нужда да осъзнаят, че грешките са нормална част от света, а също така и че независимо дали са успешни или правят грешки, те самите могат да си бъдат подкрепящ родител, който да не ги изостави. Те имат нужда от безусловна любов и сигурност. Така че първата ни стъпка е да си станем добри подкрепящи родители. Втората ни стъпка е свързана с това да осъзнаем и приемем реалността. А тя е, че никой не е перфектен и няма нищо перфектно. Това е прекрасно, защото ни дава огромно поле за развитие. Просто трябва да приемем реалността. А тя е, че винаги ще има някой, който е по-добър от нас и ние винаги ще сме по-добри от някой друг в дадения момент и в дадена сфера от живота. Вярно е, че живеем в общество, в което конкуренцията, съревнованието са много дълбоко вкоренени. А също така и от социалните мрежи, от медиите, от всякъде ни заливат с образа на хора, които изглеждат перфектни, с перфектният живот, с перфектната кариера. Но това най-често е фасада и никой от нас не знае какво всъщност преживява този човек, който изглежда съвършен. А всички имаме вътрешни борби и битки. Всички сме различни с различен опит, различна история и с нашите си борби. Затова и единственият човек, с когото можем реално да се съревноваваме, сме ние самите. Нашата стара версия, нашето вчерашно аз. Нека приемем, че живота е проект, който постоянно може да бъде развиван. И аз вярвам, че всеки от нас носи потенциала да се превърне в най-добрата версия на себе си. В това мечтано аз. Но за целта трябва да си позволим да правим нови неща. Нещата, които ни интересуват, нещата, които обичаме. И също така трябва да си позволим смелостта да не бъдем перфектни. Докато още сме на темата за перфектното и липсата му, искам да кажа и няколко думи за реакциите на околните към това, което правим. За критиките и за похвалите. На първо място, два типа критика. Първата, за съжаление, ни е много позната от социалните мрежи. Тя е груба, агресивна, неаргументирана, насочена е повече към личността ни, отколкото към това, което реално правим. Може да е изключително болезнена, особено за хора, които страдат от рана от критика. Но колкото и да изглежда насочена лично към нас, тя най-често няма нищо общо с нас самите. Но има много общо с вътрешния свят на човека, който я отправя. Такъв критик обикновено страда от същата рана като нас. Човек, който влага страшно много усилия, за да бъде перфектен, за да върши всичко перфектно. И когато види някой друг, който си позволява да не бъде перфектен в работата си или в каквото и да било, този човек става много агресивен и критичен. В психологията има защитен механизъм, който се нарича проекция. Проекцията представлява да припишем на някой друг качества, които ние притежаваме или не притежаваме, но не може да приемем в себе си. В случая това изглежда така. Този критик не е съвършен, но никога няма да си го признае. Затова влага страшно много усилия, за да бъде в собствените си очи съвършен. Приписва
несъвършеност, мързел, някакви подобни качества на всички останали и ги атакува много агресивно за това, че те не полагат толкова много усилия като него и не се стремят да бъдат съвършени. Ако имате такива хора в обкръжението си, съвета ми е да поставите дистанция. Ако е възможно физическа, но най-вече, най-важно, емоционална дистанция. Сега няколко думи за така наречената градивна критика. Първо искам да кажа, че за човек, който страда от травма, причинена от критикуване, всеки един вид критика е болезнена. Но колкото повече лекуваме собствената си рана, толкова повече ще се възползваме от градивната критика, защото нейната цел е да ни даде нова гледна точка, различно мнение и по този начин ние може да станем по-добри в това, което правим. Градивната критика не е груба, не е агресивна. Напротив, тя е добронамерена и уважителна. Човек, който я отправя, уважава личността ни, усилията ни, труда ни и най-вече правото ни на избор дали да приемем или не, да се съгласим или не с неговата забележка. Как може да направим разлика между двата типа критика? Първата звучи така. Ти не знаеш как да го направиш, аз знам как да го направиш. Ще го направиш както ти казвам или иначе ще е провал. Градивната критика звучи много по-различно. Ето така, например. Това и това ми харесва. Това аз лично бих го променил еди си как, защото еди си какво. Дават се ясни аргументи към конкретно свършена работа. Тази критика може да бъде много полезна, само трябва да се научим да не я приемаме лично и като заплаха към личността ни. Критиката е само едната страна на монетата. Другата са похвалите и позитивните отзиви. Защо това е важно? Ами защото когато един човек има сериозен проблем с критиката, той обикновено има и сериозен проблем с това да приема позитивни мнения, похвали. Това се корени в дълбокото убеждение, че не сме достатъчно добри и не може да се справим достатъчно добре. Това е свързано с самочувствието ни, с самооценката ни и с вътрешните ни конфликти. Това, което сме научили до сега от другите. Понякога се случва да имаме и проблем с доверието, защото когато ние не вярваме, че сме достатъчно добри, а някой ни го каже, ние започваме да се съмняваме в искреността и обективността на неговото мнение. Длъжна съм да кажа, че понякога живота ни сблъсква с хора, които наистина не са искрени. Манипулатори, които имат някакви скрити мотиви, търсят някаква полза от нас и са готови да ни кажат абсолютно всичко, дори да ни ласкаят, само и само да спечелят доверието ни и доброто ни предразположение към тях. Понякога се случва и срещу нас да има човек, който не обича да влиза в конфликти, а това да изкаже искреното си мнение би го вкарало в подобен. Така че не го прави. Манипулацията е доста сложна тема, за която може би ще говорим в друго видео. Тук е важно само да кажа какво можем да направим, за да преценим дали срещу нас евентуално има манипулатор или човек, който изразява автентичното си искрено мнение. Най-добрият начин е да задаваме въпроси. Човек, който е искрен, няма да има проблем да се аргументира защо нещо, което правим, му харесва. Манипулаторът по-скоро ще насочи похвалите си и ласкателствата си към личността ни. Ще му бъде много по-трудно да се аргументира. Сега искам да се насоча към по-честите случаи. Тези, в които човекът срещу нас просто иска да ни каже, че това, което правим, му харесва. И защо ние имаме проблем с това? За пореден път ще кажа, че когато у нас има дълбоко убеждение, че ние не сме достатъчно добри,
а някой се опита да ни каже точно обратното, в нас се поражда съмнение. Ако когато става въпрос за манипулация, това съмнение е съвсем основателно, то във всички други случаи това не е така. Тогава причината е нашата ниска самооценка, липсата ни на самочувствие, вътрешните ни конфликти и убеждения. Искам да илюстрирам това с пример. В психологията е познат феномен, наречен синдром на самозванеца. Какво представлява той? Например, шефът ни иска от нас да свършим някаква задача. Ние не вярваме, че сме достатъчно квалифицирани, компетентни, имаме нужният опит, умения и въпреки това трябва да я свършим. И накрая шефът ни хвали заради резултата. Тогава в нас автоматично се поражда срам. Ние отдаваме успеха си на случайност, на късмет, на външни обстоятелства, на всякакви други фактори, но не и на собствените си усилия, умения и способности. У нас се поражда и страх, че съвсем скоро някой ще ни разкрие като измамници. Смятаме, че сме подвели оценяващия, по някакъв начин сме го измамили. Но следващия път, когато трябва да направим същата задача или подобна на нея, резултатът е същия. На какво ни учи това? В този конкретен пример, шефът ни няма абсолютно никаква полза от това да ни хвали без причина. Но има полза от това ние да си вършим работата качествено. Не всички хора в света искат да ни измамят и да се възползват от нас. Но когато ние осъзнаем, че имаме рани, както от критика, така и от липса на доверие, от нас зависи да започнем малко по малко да се доверяваме. Да приемаме, че срещу нас понякога стоят хора, които са достатъчно обективни и достатъчно компетентни. Особено тогава, когато ни дават валидни аргументи за това, че сме си свършили работата добре. Стигнахме до нашата трета и финална стъпка, а именно действието. Много е важно да знаем причината за проблема и да приемем реалността такава каквато е. Но ако спрем до тук, нищо няма да се промени. Вече сме достатъчно осъзнати, за да водим тази битка на светло. Ако не предприемем действие, има огромна опасност да възприемем ролята на жертва и да се пуснем по една спирала на вечно обвинение и самосъжаление. Затова какво да правим? Знаем какво искаме, решаваме го, планираме и започваме. Започваме с най-лесното, най-малкото, което може да направим. Не може да изискваме от себе си огромни скокове. Нужни са ни малки, но последователни стъпки. Например, искаме да си отворим фирма. Знаем с какво искаме да се занимаваме, каква да е дейността на тази фирма. Но не знаем какви са процедурите, какви документи ни трябват, през какви институции трябва да преминем. Затова е лесно просто да отворим компютъра и да потърсим. Когато имаме информацията, да действаме. Друго нещо, което ни спира от действие, е липса на някакво умение или знание. Например, искаме да започнем работа, но едно от изискванията е да владеем чужд език на определено ниво. В света, в който живеем, е много лесно да си намираме ресурси. Да си намерим курс, обучение. Просто го намираме, подготвяме се и продължаваме. В някакъв момент е неизбежно старите ни защитни механизми да се активират. Трябва да сме подготвени и за това. Не да се осъждаме, а да го приемем. Да бъдем разбиращи и подкрепящи. Да преминем отново през първите две стъпки и да си обясним защо ни е страх
И защо е толкова важно да продължим въпреки този страх? Друго нещо, което също крие опасност, е в някакъв момент да искаме да наваксваме загубеното. Това може да ни доведе до пълно изтощение и демотивация. Затова е много важно да си позволим пълноценна почивка. Защото когато сме отпочинали, сме много по-пълноценни в работата си. Ние хората сме творци на собствения си живот. Ние определяме съдбата си с действия. За съжаление, на много от нас правото ни да творим е било отнето още в детството. Били сме потискани, творческият ни процес е бил заглушаван, забраняван. Целта ни е да си върнем правото да творим собствената си съдба. Иначе се превръщаме просто в наблюдатели на собствения си живот. Как може да го направим? Понякога е просто въпрос на експериментиране, на опитване. Понеже не може да контролираме всичко в живота си, също и резултатите от всяко наше действие, понякога действаме на принципа проба-грешка. Опитваме, за да видим какво ще се случи, как ще се почувстваме, какво ще научим за себе си, за света, за другите, за това какво ни дава смисъл. Смисълът не е нещо, което ни е дадено при раждането, нито пък е нещо, което някой друг се опитва да ни наложи. Смисълът е нещо, което ние откриваме в процеса на творене, в процеса на опитване. Затова е и толкова важно да не се фокусираме само и единствено върху резултата. Да, важно е да има резултат, да постигнем някаква цел. Но ако това, което правим, наистина е нашето нещо, трябва да си позволим и удоволствието, насладата от самия процес. Ако правим нещо, което е важно за нас, то неимоверно получаваме и удоволствие. И накрая, нека видим какъв е резултатът от това да си позволим да опитваме. Как се променяме? Може с изненада да установим, че никога не сме се чувствали толкова живи, толкова на място, толкова смислени. Сякаш сме точно там, където трябва да бъдем. Понякога откриваме какво не е за нас. И това е също толкова ценно, защото ни позволява да потърсим. Само така може да разберем кои сме, от какво имаме нужда, какво ни прави удовлетворени и смислени. Затова бъдете смели, опитвайте, бъдете любопитни. Позволявайте си да правите нещата, които са важни за вас, въпреки страховете. Накрая едно кратко обобщение. Какво научихме от това видео? Това, че отлагаш важните за теб неща, може би не означава, че си мързелив. Може би означава, че те е страх от провал. Провал, който ще те накара да се почувстваш засрамен, унижен, виновен. Или страх от успех, защото той носи със себе си очаквания и несигурности. Отлагането е инструмент на психиката, който те е пазил от това да преживяваш тези болезнени емоции. Но този инструмент вече не работи в твоя полза. Той те спира от това да развиеш пълният си потенциал, да се превърнеш в творец на собствения си живот, да намериш смисъл и с това да бъдеш по-щастлив и по-удовлетворен. Затова бъди смел и опитай. Това беше видеото за отлагането, което аз отлагам от доста дълго време. Надявам се, че ви е било полезно и благодаря за това, че ме слушахте. До скоро!